Здравейте, уважаеми любители на моторните спортове. В тази сесия ще отговоря на въпросите, които поставя Пламен Димитров. А те не са свързани единствено и само с Формула 1. Първият от неговите въпроси е какво стана с Нисан в LMP1. Значи, това, което се случи с Нисан в състезанията за издръжливост, в сериите Люман, както някога се наричаха, или в Световния шампионат за издръжливост, е, че компанията реши да прекрати своето участие в края на миналата година, на 22 декември, официално прекрати проекта, който бе страшно интересен, за който доста писахме, говорихме в последните години. За жалост, при бюджет от 40 милиона евро, какъвто бе предвиден от компанията за програмата за Люман, японците ясно видяха, че перспективата им да постигнат какъвто и да е резултат е нулева. При положение, че Porsche разполага с бюджет около 160 милиона на сезон, а Audi са с 200, в най-силните си години на успехи са били с 240 милиона евро. Това са бюджети, които са от порядъка на онези, които има в Формула 1. С 40 милиона евро, дори да имаш най-интересната идея, която да развиваш, просто няма съвършено никакъв шанс. И японците прецениха, че е по-добре да прекратят тази програма и да насочат усилията си другаде. Toyota оставах в спорта като последните бюджети, с които оперираха и с които трябваше да се борят и за победата в Люман, и за успехи в състезанията за издръжливост от порядка на 60-80 милиона. И затова резултатите им, ако погледнете, също рязко се влушиха спрямо това, което имаше преди няколко години. Но в крайна сметка и в тази японска компания решиха, че инвестирането в такива големи обеми е не особено разумно. Още повече, че имат горчивия си опит от Формула 1, където харчаха по 400 милиона на година без кой знае какъв резултат. В крайна сметка това е картината. За жалост, Нисан се отказаха от тази програма. Следващия въпрос е свързан с Хас, участието на Хас в този екип. И пак такъв подобен въпрос е изпратил Мартин Бърбуков, който пита доколко екипа на Хас ще успее да се пребори с Мейнар. Мисля, че имаше и още един въпрос за Хас, за това как се финансира, как е структуриран този отбор. Наистина Хас направи много добро впечатление по време на предсезонната подготовка тази година, за първия си сезон във Формула 1. Един дебютиращ екип, който излизайки на пистата, не само, че направи обиколки, не само, че автомобил изглеждаше доста стабилен в първата част от подготовката, след това се появиха някои проблеми, но в крайна сметка колата е добре структурирана, добре стояща на трасето. Сега голямата битка ще бъде със сигурност с Мейнер в дъното на колоната, вероятно с Залвер, ако Залвер успеят изобщо да стигна до подобен така трибой, може би, в дъното на колоната. Като забележителен е начинът, по който беше структуриран наистина екипа на Хас. Знаете, той използва огромно количество готови компоненти, шасито от Далара, движещата система от Ферари, скоростната кутия от Ферари, задното окачване от Ферари, аеродинамика, която се разработва самостоятелно, но в крайна сметка всичко се събира в бившия завод на Virgin в Великобритания и се получи един доста добър продукт под ръководството на Гюнтер Щайнер. Гюнтер Щайнер има огромен опит в автомобилния спорт и също така много информация за това, защо не успя USF 1, ако помните, когато беше предишната вълна на влизащи нови участници в спорта. Така че Хас е екип с доста добри възможности, според мен, в момента във формулата. Участието на Гружан, например, с негови опит, пристигането на Аяо Комацо, който беше рейс инженер на Румен в Лотус, също подпомага оперативната работа. Вижда се на самата писта в Барселона,
бях доста дълго време пред техния бокс, исках да видя броя хора, ако щете, защото в Макларен, които бяха съвсем близо, имаше толкова много хора, защото там си личи, че това е един гигантски отбор, независимо, че е в дъното на, на решетката. Но всичко изглежда много подредено. Поздравих Джин Хас на Пита, той е изключително симпатичен американец, който обаче е безкрайно наясно с всичко това, което прави. Човека произвежда едни от най-добрите обработващи центри, нали, сложни металорежести машини. Сключва една голяма сделка с Маркьоне на много високо ниво за оборудване на заводи в Съединените щати на Крайслер, на Фиат, на групата. И в крайна сметка е направил така своите изчисления, че сметката да излезе доста, доста добра за него. Дали ще постигне успех, а това, което се случва в NASCAR е съвсем различно, Формула 1 е нещо особено, но подхода му е много по-верен и много по-прецизен от този, който имаше USF 1 преди няколко години. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.